петък е време за стажанта, но освен това, палатковите лагери, кошмарът на Бойко Борисов. Кой подведе агенция ББ за рейтингите? Как една крава се оказа по-важна от болните деца? Идиот ли ръководят здравната каса или да? Татяна Дончева, втора част. Грозното лице на бургаския кмет, говори дългодишният общинар Ангел Божидаров. Слави Трифонов, болните деца и болните медии. Владо Биряно за главата на Кьовеши и за кожата на няколко кмета на най-големите румънски градове. От родното трио Бабикян Минеков Хаджигенов с месечна си дисекция на властта. Професор Минасян срутва още една гордост на премиера. Цветан Василев 5 часа директно в интернет отговаря на зрителски въпроси. Какво ново?